Господи, слава за Боже, името Ти, събрали сме Твоето свято име в Твоя дом и вярваме, че всичко се освещава с този, който обитава Божия дом. Този, който обитава Божия дом, святия Божия дух, и ние Те молим, Души святи, да ни осветиш. Молим Те, Отче святи, да погледнеш милостиво от нас и да ни помилваш. Господи, ние Те молим за брат Янко, който сега е преминал от този живот и вярваме, че е при Теб. Амин. Ние му прощаваме, ако нещо е съгрешил против нас. От сърце го прощаваме и Те молим и Ти да му простиш. Да, Господи. Бъди милостив, Господи. Слава на Него. Бъди вселенията на праведните и подари му вечен покой. Слава да бъде името Ти. Утеши съпругата му. Утеши синовете му и дъщеря му, Господи. Утеши и сестра му, Господи. Прости им за това, че те не се погаждаха двамата. Помогни и сега оценка да си съкруши, защото ето имаше го Янко брат на сега, той си е преминал. Моля Те, Господи, прости и на нея. Прости го и на нея, на Него, Господи. Молим и Те сега, бъди с нас на това събрани, Души святи, ръководи ни, пази ни, помагай ни. Молим и Те за всички, които ще дойдат на това събрани, пази ги по пътищата. Пази ги, Господи, от пътно-транспортни происшествия, от настинки, от заболявания, от препъвания, от падания, от наранявания. Господи, спри, това е коронавирус, спри, това е грип в България. И страната ни не допускай, Господи, нашите управници да ни въвлечат в тая война. Спри това безумие в Украина, да спре войната в Украина. Избиват се братия, Господи, и воюват братия. Украинци и руснаци са братия. Моля Те, вразумени. Помилвайте, вразумени, управниците да се настамат, да се разберат. Господи, Ти можеш да подействаш там, да настане мир, да не загиват дечица, старци, жени, младежи, мъже, да не загиват, да не се изпиват, братя Господи, помилвай Ти. Молим Ти, нашите управници ги благослови, Господи, да вземат правилните решения, да не ги въвлечат и те в някаква война и да ни карат да се избиваме българи с украинци или руснаци. Молим Те, Господи, вразумявай нашите управници да така да ръководят нещата, че да бъдат страната ни в мир, защото към това ни призвани. Господи, не знам къде се намираше в Москва, има една статуя на един мъж, който изковава един меч на палешник, на лук и Ти казваш в пророк Исаия, изковете мечовете на плугове. Амин. А не плуговете да изковаваме на мечове. Моля Те, Господи, припомни го и на Путин да мине там покрай тая статуя, да види, че това трябва да прави, да изковава мечовете на плугове. Слава да бъде името Ти. Ние се оставаме в Твоите ръце, знаем, че сме в безопасност, защото никой не може да грабне от ръката Ти. Понеже Твоята ръка е в ръката на Отца, а Отец е по-голям от всички. За това, Отче святи и праведните, молиме, погледни на нас през кръвта на Исус, погледни на нас през жертвата на Божия агнец и благослови нас и нашите родственици. Молим Те за синовете, дъщерите, внуците, на братите, на сестрите. Молим Те, Господи, пази ги. И най-вече Те молим, привличай ги към себе си. Молим Те за Мартин, Господи, доведи го до спасително покаяние. Мило, Господи. Молим Те за Антоанет, Господи, изцели го от това заболяване, да бъде изцелен, да бъде жив и здрав. Господи, помилуй сестра Цецка, брат Васил,
махни всички пречки, които пречат на работата на бизнеса и освободи от всяко притеснение и от всеки страх. Моля те за брат Иван и семейството му, за Панчо и неговия дом. Амин, благодаря. За Верка и нейния дом. Дъщеря и внуците й, за брат Юли, молим те за изцеление на дядо му и цели го от дископатията, Господи, и благослови баща му и баба му. Молим те, Господи, и за Ели, и за нейния, за сестра и за нейния дом, за нейните роднини. Молим те и за моята сестра, укрепи здравите и силите. Амин. Милост за брат Тодор Патриков, помогни го сега, тия младежи, които са се заключили, да може да им помогне да намери ключар, да ги отворят. Господи, помогни му и той да се върне и да дойде при нас. Молиме ти, Господи, за сестра Райна, има проблеми с ставите, с костите, с има болки в кръста, в гръбнака, и цари и помилая. Молиме те и за всички други болни, които са ни помолили, да се молиме за тях. Амин. Молиме те, Господи, за тази сестра, която преди малко се обадил Добрич. И цари, Господи, и помилая. Молиме те за Христо от Бургас. Амин. И знаеш какво останало с него. За Красен от Шумен. За всички болни, които бяха изцелени от рак, опази ги, Господи, молим ти за сестра Евгения, за чупен крак, и цели Петър, Елмира, Ростислав, Ваня и Румен, молим ти за Даниил, за Надежда, за Тошко, след операция, бързо възстановяване, за Нора, за пълно изцеление и освобождение, за Димчо. Господи, освободи го от този негов колега, който го притеснява и го измъчва, за малката бойка, за Мара Пашова, за Елия, Панталейте Велюшка и Христо, за Тонко от Бургас, за Венци от Англия, за Райна, за Георги, освобождаване от цигари и депресия, за Данаил, за Мирослава в Германия, Господи, изцели го и помилвай го, за Петя, изцели я и привлечи най-вече към себе си, и за пълно изцеление на брат Георги, възстанови цялата му лява страна. Милост за брат Павел и за Теодора. Амин. Милост за Фиданка от Костендил, за Милена. Отказа лако, слуди ги от страха. За Теодора, Мариана и Сирчо, здрасти, помилвай ти и благослови ги, Господи. Остани с нас, души святи, слава да бъде нивито ти. Амин. Амин. За Янко, една моторница бяла, в един водоем прадно, няма никой. Просто седи и така вълните леко. Еми, жалко, че неговия дом не повярваха синовете му, тъхите му, дъщеря му, ходеха до църква, но ето, много е важно. Децата в църквата, разберете го, брати и сестри, нещо става в църквата, има помазание. Общението ви в Христа Исуса ви очиства от всеки грех. Още от мънички трябва да се научат хората да ходят на църква. Къде ще да е? Коя ще да е? Православна, католическа, евангелска, 50-та, но да ходят на църква, да слушат Божието Слово. Друго има. За войната в Украина, алчност и ненаситност. Освен това ми идват тези думи. Приемете украинците и се погрижете за тях. Освен това, за Йоанна, качва се по едни стълби. Добре, щом се качваш, ще добре. За
Антоанет, ако може да дойде на църква. И след като се помоли и за Цецка, за Васил и за другите, една сирена. Ама има едни такива ръчни сирени, които се с ръчка се задвижват, но пак се чува сирена. Не знам какво ще рече. Явно трябва да под внимание да са да я... Ами... Не знам, трябва да ходи, защото ако не ходи на църква, света го смуква. Или света, или църква. Понеже идват при мене и мъже и жени и казват и там, оня ден в събота, какво да правим и какво да правиш, ама не знаете ли, че вие сте Храм Божий и Духът Божий живее в вас. Ако някой разори Божия храм, него Бог ще разори. Защото Божия храм е свят и този храм сте вие. Никой да не се мами. Ако някой от вас мисли, че е мъдър на този свят, нека стана безумен, за да бъде мъдър. Защото мъдростта на този свят е безумство пред Бога. Както е писано, той лага мъдреците в тяхното хитруване. И пак Господ знае, че помислите на мъдреците са суетни. И тъй никой да не се хвали човеци, защото всичко е ваше. Било Павел, било Аполос, било Кифа, било свят или живот или смърт, било сегашно или бъдно бъдеще, всичко е ваше. Вие пък сте Христови, а Христос Божий. Ако върху тая основа, подадената ми от Бога благодат, аз като мъдър, дървостроител положих основа, а друг зида върху нея. А нека внима, нека всеки внимава как зида. Обаче друго основа никой не може да положи освен положената, която е Исус Христос. Ако върху тая основа някой зида с злато, сребро, драгоценни камъни, дървета, сено или слама, на всеки го делото ще стане явно. Денът ще го покаже, защото чрез огън се открива. И огънът ще изпита каква е на всеки го, какво е на всеки го делото. И ако някому делото, що е зидало стои, той ще получи награда. А комуто делото изгори, той ще бъде ощетен. А сам ще се спаси до тъй, както се спасява някой чрез огън. Значи означава, че и най- лошия християнин ще се спаси, ако вярва, но ще мине пред огън. През огън и изпитание. За да не мине пред огън, зидайте. Ходете на църква, четете слово. Не е нещо страшно. Молете се. И нещата ще върват. Откъде прочете ти това слово? Това слово откъде беше? Това е от Първо Коринтяните, трета глава. Благодаря. Думи добри. 286. Сестра Цецка, давай. Купете ми думите, думите на живот. Да. Добри, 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 добри
566 брат Тимчо Зайтов. А зная една много чудо, свята целевна вода, тя тихо тече и блести, как сълза, познаваш ли тази река? О, душо, побързай сега, при Lord.
светълба, като не погледнем на кръста. Имаме проблеми и се паричосваме. А трябва да погледнем на кръста, Господи. 5-7-1. Аз пътувам към небето, към небесната страна, с песен звана, алилуя. Там смъртта не ще царува в прекрасния Сион, Бог ме води за ръка. О, слава, алилуя, аз пътувам към небето,
Като чу това, Исус се почуди и рече на ония, които вървяха под Иеремо. Истина ви казвам, нито в Израиля намерих толкова голяма вяра. И казвам ви, че мнозина ще дойдат от изток и запад и ще насадат на трапезата с Авраама, Исаака и Якова Царството Небесно, а синовете на Царството ще бъдат изхвърлени в външната тъмница. Там ще бъде плач и скърцане с зъби. И рече Исус на стотника, иди си и както си повервал, нека ти бъде. И слугата му оздравя в същия час. Когато дойде в къщата на Петър, Исус видя, че тъща му, че лежи болно от огня. Допря се до ръката и окницата и остави. Тя стана и им служише. И като се свечери, доведоха при него мнозина, хванати от бяс. И той с една дума изгони духовете и излекува всички болни. За да се бъде реченото чрез пророк Исаия, който казва, той взе върху си нашите немощи и понесе болестите. И като видя Исус около себе си множество народ, заповяда на учениците да отплуват оттам. Тогава един книжник се приближи до него и му рече, учителю, ще вървя след тебе където и да идеш. А Исус му казва, лисиците имат лаговище и птиците небесни гнезда, а син човечески няма де глава да послони. Друг пак от учениците му рече, Господи, позволи ми да първо да отида и да погребя баща си. Но Исус му рече, върви след мене и остави мъртвите да погребават своите мъртвци, И когато влезе в кораба, последваха го учениците му. И ето голяма буря настана в морето, тъй че корабът се покриваше от вълните и той спеше. Тогава учениците му се приближиха до него, събудиха го и рекоха, Господи, спаси ни, загиваме. А той каза, защо сте толкова страхливи, маловерци? Тогава, като стана запрати на ветровете и на морето и настана голяма тишина. А човете се почудиха и рекоха, какъв е тоя, тъй и ветровете и морето му се покорява. И когато стигна на отвъдния враг в страната Гергесинска, срещнаха го двама, хванати от бяс, излезли от гробищата. Те бяха тъй свирепи, че никой не смееше да минава по този път. И ето те извикаха и казаха, какво имаш ти с нас, Исус, за Син Божий? Нима си дошъл тук да ни мъчиш преди време? А далеч от тях пасеше голямо стадо свини. И висевете го молиха и думаха, ако ни изгониш, позволи ни да идем в стадото свини. И той мрече, идете. И те излязоха и отидоха в стадото свини. И ето сурна се цялото стадо свини и стърблината в морето се издавиха във водата. А свинарите побегнаха и като стигнаха в града, разказаха за всичко, и за това, що се бе случило с хванатите от бяда. И ето цял град излезе да посрещне Исуса и като го видяха, молиха го да си отиде от пределите им. Амин. Да, може да се. Исус върши, какво е това планината и като следва голову, срещан от много народ. Един доказен до помоли. Ако искаш, можеш да ме изделиш. Някои казват, че той не е имал пълна вяра. Той е трябвало от тези. Вярва, че Исус иска да го изцери. Но аз мисля, че тая дума, ако искаш, означава смирение, пълно смирение. Ако искаш Господ, и това е така, ако иска Бог ще ни изцери, ако иска, ще ни изцери утре и други ден. А не, сега Господи, сега искам, е сега, в този момент искам да ми се. Малко е заповедничество. И какво му каза Господ? Искам.
Иди се покажи на свещеника. В Левит 14 глава, 3-4 стих е записано какво трябва да се направи, когато някой бъде изцелен от прокалка. Той трябва да отиде пред свещеника, свещеника да го изведе навън от стана, от града, да види дали наистина, да си съблече той, да види дали наистина. А те са знали свещениците, кой е прокажен, кой не е прокажен. Тогава той човек трябва да принесе жертва от две птици и да принесе жертва на кола, да направи това, което е казал Моисей. Ето Исус не беше против обрядите. Дойде Исус и каза, не има нужда от обряди, не има нужда от благодарствени молитви. Но той прокаже, трябваше да направи това, което Моисей е заповядал. Има специална наредба за прокажени. Докоснат. Има една хубава картина. Апостолите върват и така на до една пътека, до една като малка така тръпчинка е седнал и проказан, увързан парцали целия. И апостолите, така ми се запечатали тази картина, апостолите се казали така, а Исус е отишъл там, така го е докопал. Те са се страхували, забягали от проказата, била е страшен бич. Ето винаги имало ли, проказали, чували, коронавирус или нещо, което хората се страхуват, но Господ решава въпрос едно докосване. Чита на Господ. Но интересно е защо каза и ти си не уважда и на никого. Докато ние ако бехме, щехме да кажем отива и разказва и на всеки какво Господ направи с теб. Той е знаел защо. Защото е знал, че веднага ще го подгонат книжниците и фарисеите, нямаш право да изцеляваш, кой си ти, кой ти даде тая власт и така нататък. Стотника го молеше, един от слугите му беше разглавен и бил страда. Ще дойде и ще го излекува. Господи, кажи само дума. Ами, и аз съм се молил така, Господи, кажи само дума. Кажи една дума и човек ще бъде здрав. Има сами такъв случай, докосния с пръст по рамото и тя ще бъде здрава, без да се моли. И тя веднага реагира, идва Святия Дух, усеща и церението и тук, нали, дали ние можем да усещаме Божието присъствие. Аз твърдо твърда, че може и трябва да го усети. Исус каза, някой се докосна до мен. Да. Той усети, защото и сила е сила. Ние трябва да усещаме, че сила влиза в нас, че сила излиза от нас. Да усещаме присъствието на Святия Дух. Исус казва, стойте в Йерусалим, докато се облечете с сила отгоре. Тая сила трябва да я усещам. Тя да идва в нас, да ни изпълва с сила и като дойде тая сила, всичко друго бледне. Кажи само дума. Защото аз имам под власт и на мен. Войници на един казва, иди, той отива, на други, иди, той дохожда, на трети, на първи, това той го прави. Исус казва, че се е прочудил. И тук някой ми пита, как може Исус да се чуди? Той знае всичко. Защо се чуди? Ами, аз мисля, той се е зарадвал на вярата на този стотник, който не е бил еврей. И тук, нали, ето, казвам ви, че мнозина ще дойдат от изток и запад и не ще насядат. Кои са тие от изток и запад? Ами ние сме тия от изток и запад. Ние от езическите народи.
Много евреи ще бъдат изпадени вън. Много синове и дъщери, израелтяни ще бъдат изпадени вън. Макар че се проповяда абсолютно всички евреи до един ще бъдат спасени. Това е лъжа. Защо? Юдейски род хиляди ще бъдат спасени. И той е еврей. Той е еврей. Ами Каяфа, ами тия дето го разпаднаха. Тия дето го предадоха и поискаха. И тия, които крещеха, викаха раз него. Ма те не са знаели. Знаеш. И затова и сега и ние викаме. Разпни ги тия там. Украинци. Разпни ги. Удари Москва там. И го удари това Путин. И го смачкай. Некои го колнат сега. Ами тава Москва има колко милиона е Москва? 6 милиона ли? Сигурно има 1 милион деца, дето не знаят левицата от десница. И не знаме какво говорим. И така и ние. Да разпни го. Не знаем какво искаме. Разпни ги тия украинци. И затова не бива да взимаме страна и да говорим за неща, които не знаем. Да си мълчиме и да кажем не знам. Не знам Господи, ти знаеш. Но Исус се очуди и се възхити от този стотник. И каза, и ти си. Защо? Този, тогато ти е здрав. И той оздравя. И ти си. И казвам ви, дори в Израел, че мнозина ще дойдат от изток и запад и ще насадат на трапезата Авраам, Исака и Якова. Царството небесно, синовете на царството ще бъдат изхвърлени вън. А там ще бъде плач и скърцане със зъби. И рече Исус на стотника, иди си и както си повярвал, нека ти бъде. И слугата му оздравя в същия час. И слугата му оздравя в същия час. Сега ли слушах една проповед, а ви вика, ние винаги трябва да има 1%, нали, съмнение. Трябва да вярваме, ама трябва да имаме 1% съмнение. Слушах ли проповед? Не. Имаше ли този стотник процент съмнение? Не. Абсолютно никакво съмнение. Той знаеше, че Исус е Господар. И без да е чувал думите му, даде ми се всяка власт на небето като апостолите, докато апостолите, апостолите искаха да седне един от ляво, друг от дясно. Искаха работи, които не трябва да се искат. Искаха в едно село да ги приеха и той и те казаха, Господи, да кажем да падна огън да ги изгорите, където не ни приема. Исус им отговори, не знаете на кой дух сте, не знаете какво искате. Това са апостоли. Като дойде в къща на Петра, видя тъща му, че лежи болна от огница. Огница и мала е температура. Докосна се до ръката и огницата й остави. Тя стана и плуши. Ето това е Господ. Докосва се до тебе и ти си здрав. И доведоха при него мнозина хванати от бяс и той с една дума изгони духите и излекува всички болни. Сега като идвахме от нашия блок, в нашия блок, където живея, в нашия вход има психично болен човек. Стефан. В съседния вход има едно момиче и едно момче, болни, психично болни и майка, може би една възрастна жена, ходят, те се личат, нали, по ходката и те се личат и по поведението. Този, който е в нашия ход, един от директорите на завод 6 септември, го видях там, че е негов племенник и казва, това е син, вика на сестра ми, купили си този апартамент, той Степан живее сам, това уче от
време на време влиза в психиатрията, след това пак се връща, лошо време излиза, стои пред вратата дълго време там пред хода. Не прави никакви бели, не се разправят хората, но психически не е добре учен. Това не е от вчера, логично е в България. В България тия хора се все повече и повече се увеличават. И аз ви казах, в следващия ход двама души, на последващия още двама души. Психично болни. Ходят по улиците, не са добре. Какво е това? Хванат тия две сове. Защо са хванат? Ами защото са ходили там, където Господ каза, че това е мерзост. При врачки, при гледачки, при ясновидци, при екстрасенси и са се натоварили, и са в тежко състояние, така и нашия брат Павел, на Теодора братин. Колко пъти е идвал дома у нас, да ме кандардитва и аз отида някакви братя от Южна Корея с някакви камъчета, награбат тия камъчета, лагаш на камъчетата и от каквато и болен да си болен, оздравяваш, а това са окултни точки под гърнака и оттам знаем и какво стана с нашия брат Павел. Закъса толкова, че е много зле. Сега бил по-добре, брат Васил каза, че може да става толкова закъса. Тие хора минават за християни. Но тия лечения с талежен на килимчета, на сестра Бойка, голямата Бойка, брат и си беше купил един такъв килим върху леглото цяло, килим на цялото легло, йоган ли беше, какво беше, душек и спи на него. Вътре с медни пластини, медни ламарини и си умре човек. И си умре. Това са източни религии, които влияят на нервите. Също така, нали, говорихме, извинявай, всички ти го споменавам, Тони, но той още не е убеден, че йогийските упражнения не имат значение. Говори му. Той трябва да го проумее това, защото като казва, това е само гимнастика. Нали? Така каза, това вика е само гимнастика. Не е гимнастика. Един френски лекар отива в Гуровците, там в Тибет и ги пита, в Европа ние приехме йогийските упражнения като физкултура. Като физкултура. Те се изкали и казали, ще видите ви една физкултура, като възбудите там чакрите и кундалините, като ви накачулат демоните и бесовете, тогава ще видите една физкултура. А те са наясно. Те са наясно, че те вярват, нали, йогистите, че има тия чакри и кундалини, когато се възбудат, се отварят, отваря се човешкия мозък за връзка с извънземни. А какви сте извънземни? Бесове. Отварят се. Как се отварят? Психологите се казва, отваря се един център. Никакъв център не се отваря. Ей, тук пише какви. С една дума изгони бесовете, обладани са от бесове. И затова Господ казва за тия прачувания, гледания, баяния, които го правят са гнусни пред лицето. Господ се гнуси. Защо се гнуси? Защото поразяват хората, съсипат живота на хората. Магьосници, гадатели, врачки, и така с една дума той изгони духовете и излекува всички болни. Защо? Кой го даде тая власт?
Господ. Той взе. Защо? Как може да ги излекува, когато те бяха грешници? Взе техните грехове върху себе си. И сега някои проповядват и казват, ето тия хора обладали от безсмърт, Бог ги излекува без никакви условия. Условието беше едно, те бяха дошли при Исус. Това е достатъчно. Това кое? Амин. Това е вярно. Нали? И ние виждаме, сега има хора, а не, не искам да се молите в името на Исус. Искам да се помолите за мене в името на Димитър Благоев. Ето това, ако бяха ми говорили, аз можеше да го повярвам. Той момче не може, Димитър Благоев е умрял, починал, може да е бил много велик, но е умрял. Той не може да ти помоли. Исус е жив, Исус е възкръснал. Не искаш ли да се помолим? Не искам. Няма да стане. Щом не искаш, го виждам. След това Исус отива в Генисаретската страна, но по пътя става нещо, което отново ми задава този въпрос. А Исус Христос не знаеше, че ще има буря. Защо беше заспал? Ами нарочно беше заспал, за да ги научи, да ги покаже, да види. Ако имаме вяра, казва Исус, ще кажем на планината да се помести, не само на ветровете. И аз съм имал такава вяра и такъв опит, като работехме там в един към портал екран, качвахме някакви преравили там двигателя. И като задуха един, ама такъв бурен вятър, че почна да скърсат и това почна да се мести крана. И аз застанах на крана отгоре, от изток, от т.е. от запад идваше, от западната страна, от към гара Север идваше това вятъра. Спри! В името на Исус! Спри! И за нас настана тишина. И пошлахме ние с Митотото тук да си качваме телтера и вече усечихме там на въздахме го двойно пите и в главата ми, ама ти какво се изпроздава, че ти като казал в името на Исус си бурата спрели, ми тя си спре бурата така. Ти какво си въобразя? И като започна да духа отново, и като почна да духа, и почна да влачи телфера, и ние с тото надолу поставите да ни не може. Ето колко ни е върна. Ти какво си въобразяваш? Ами в името на Исус и бурата спра. Обаче след една минута идва съмнение. А ти какво си въобразяваш? Да не си въпроваш, ти като казава в името на Исус и бурата спра. Ама глас? Глас ли бе чуваше? Моля? Мисъл? Глас ли беше това или мисъл? Не бе мисъл ми вина. Да е мисъл ми вина, ти какво си въобразяваш? А аз трябваше, какво трябваше бе това? Нема какво си въобразявам, това името на Исус. Махай си сатана. Ма ти въобразяваш, че си изцерен ли? Изцерен съм в името на Исус. Ще дойде такава мисъл и ние трябва да се съпротивлявам. Мисъл и да, защото аз се възпрех тая мисъл и казах, абе верно, кой съм аз да ми се покорява сега бурята и ветър. И като духна един вятър, като почна да върти там и ние стотото надолу, айде вика Пепо, беги, защото ще ни стане падна екрана, вика тук да ни затрупа. И така и те е, кой е това? Той е Исус е. И ветровете и морето му се покорява. Всичко се покорява в Негото и. Каквато го кажем с вяра. Махни, отихни. Когато стигнаха на срещния враг, знаете историята с киргизинските двама хванаци от бяс, тук също са ви издава, няма ли противоречие. Лука казва, че е един, а Матей казва, че са два. Аз мисля, че са повече от три. Защото Исус е изцелил много хора, тук всичките ги изцели. И кой знае колко случаи е имало такива
Еди гледат еди случай, други гледат друг случай, ама тие дяволите, бесовете пак са отишли в свири. Ами пак са отишли в свири. Пак са отишли в свирите, защото знаете какво е заповядал Моисей. Какво? Да ядат ли и свинско месо евреите? Не само да не го ядат, но и да не го произвеждат. Те може да кажат, ние не ядем, ама ние ги отлеждаме и продаваме на другите да ядат. Да ядат другите да ядат. Кой беше той? Дето... Смит Уигълзърт. Смит Уигълзърт. На някаква световна християнска конференция, вече някъде да разгледа и той дърнал там, ударил по чашата и казал, Господи, прости ми, че ти заплада това мръсно живото, да не го ядем, а ние християните тук сме се заловили за тето това, за паржолите, прости ни, Господи. Верно е в Новия Завет, вече ни е разрешено да ядем паржоли, свинско, но моята лична лекарка казва, ако искаш да си здрав, трябва свинското да го забравиш. Трябва да го забравиш. Макар че аз си хапам от време на време. А и не само тя, но аз благодаря и на Святия Дух, защото започнах да се задушавам тук в хранопровода ми. Нищо ставаше, не мога да дишам и трахеята. И казвам, Господи, болен ли съм, какво е това, какво е това, аз съм ви казвал, нали, много пъти това случай. И сънувам сън, че ръката ми, така съм си прострел тая ръка, и тук са наредени кебабче, паржола, чуте, кебабче, паржола, чуте, наредени тук на ръката и ми казвам, от това си, спри, спри го това и ще се оправиш. Сега не казвам, че съгън не яща кебабче, съгън не яща. Обаче имаше някакъв период е било сигурно. Или не съм аз много по кебабчета, да му отидем некъде да се молим за някои. Те хората са такива гостоприемни, радват се, Димит, Рогат, кебабчета, един куп напързани там, кюптета, заповядайте и така. Освен това, сега, нали е православния пост, но и поста поканикаме целия и Снежана, нали, майкин, като беше изцелена, беше парализирана, почва изцели и беше пост и ме поканика на гости, като служили една германна маса, натрупана догоре и каза, и, брат Петре, не се притеснявай, всичко е пост. Ама масата е натрупана със ядене. А викам, или сестрички, ама вие това после му викате. Това после, ама всичко е постове, не се притеснявате. Може да едем постове, ама по-маличко. Нали, количеството е важно. Ами да. И по време на пост много хора стигат килограми. Защо? Защото увеличават количеството, нали? Като едеш малко, по-малко ще хапнеш. А и тия храни, картофи, хляб и други, те като че ли се трупат повече и сладките неща също. Трябва да постим, защото Исус казва, а когато постиха, нали, обиняваха го фарисеите, Йоановите ученици постат, постат, а вашите, защо не поите, защо не постат? Може ли сълбарите да постат, когато е сред тях младоженец? Но ще дойде време, когато ще постят. И ние също трябва да постиме, да го имаме преди това от време на време, постът има голямо значение. Но знаеме, четахме вече в шеста глава, какъв трябва и седма, какво трябва да правим, как да постим, как да даваме милостиня и кой да не знае, освен Господ. Освен това, Исаия каза, как да постим. Ето, когато постите,
Вие искате да се изпълнява вашата воля. Постите за караници, за дигане пръст и да заплашвате другите, вместо когато постите да изморявате душите си и когато постите не се криете от родините си, от близките си, когато постите, помажете главите си, да бъдете бодри, усмихнати и приветливи, а не да ви видят хората да казват постите. И сега слушах по предаването ви, поговорите пела. Аз постя толкова дни, аз постя така, аз така постя и цяла България знае как пости брата и си получава награда. Ама, нали, той пасти, той трябва да обясни. Той може да обясни, ама нали? Аз постя два пъти в седмицата, аз постя така, аз постя така, аз постя. И когато постите, да не знае никой. И има сила в поста. Има сила в поста, но и поста трябва да бъде разумно прилаган. Защото дойде на времето, по време на комунизма, една книга от Америка, Томи Хикс ли беше, кой беше, не помня, някакъв такъв младик по него. Атомната сила на Бога се казва пост. И като почаха да постат някои брати и сестри, Панчо ти помниш, нали, Русанчетата, баща и майки умраха от пост. Постиха, постиха, умраха и тия момичета, тия деца останаха без родители. И други някои закъсаха. Брат Георги беше един от Перли. Брат Петър, днеска съм, слава на Бога, 21 ден в пост. И после го блокираха му бобреците и после не го видях. Не знам какво стана с това момче, а той беше футболист от Фигел Перли. Здрав мъж, християнин, наш брат. Така че и поста трябва да се внимава и имаше един пък от БАН, академик, служител от БАН, Данчо, пак наш брат. И идваше между нас и винаги ме апострофираше. Абе, не е така, ти не учиш правилно хората. Аз сега ще докажа, вика и на медицината, и на теб ще докажа, че може, понеже ви казвам, ако постите, постете, може да се въздържате от храна. Има случай, когато едни моряци, руски моряци закъсаха в океана, претърпяха корабокрушение и изкараха 60 дни без храна. Обаче събираха вода, дъждовна вода и пиеха вода. А без вода не може. Е, не може. Не, аз ще докажа, вика, че може. Е, не може. И Данчо започна да пости, лекарите му карат да бе, Данчо ще обрежва, не и да, без вода не може. Не. А Моисей е постил 40 дни без хляб, без вода. А ти не си Моисей. Ако Моисей ти каже пости, може да яде, може да видиш и без вода, и без храна, и без нищо, защото Господ ще те възстанови в храна. Спри. И Данчо на 12-тия ден си отиде. Почина. Умре си, Данчо. Получава се сериозна киселинна криза. Не знам какво стана, но на 12, изкара 12 дни, умре. Не може да докажа. Аз ще докажа 20 дни без вода. Не дей да доказваш. А изобщо не е редно ние да доказваме, че постим. А трябва да го правим на тайно, но с мъдрост, с разум. И тая съблазниха се много. Брат Сето също беше банал на тая бъдия. Бог не го проси и той. Аз ще постна един брат. Брат Сето не дей ме, не се изпърна и толкова. За какво ти е сега да постиш 20 дена? За да станеш велик евангелизатор. Ако Господ иска да те направи велик, той ще направи, няма нужда. Ако той ти каже да постиш, пости. Тогава пости. Но трябва да постим, доколкото можем. И един може да пости 3 дни, други 5 дни, други аз съм постил, 7 дни съм изкарал. Без хляб и без вода. Ама Господ каза, 7 дни пост. Не съм чувствал глад, не съм чувствал жажда. Само
Христос власне казва, ти постиш, вика, ти откъде знаеш? Тялото ти излучва ацетон. Като видиш, тялото почва да излучва ацетон. По-така. Но Господ каза, пост и молитва паде на Петър, тогава не чувстваш глад. Тичаш и скачаш и не си изморен и вода на работа. И работата ми беше по цял ден на крак и ми даваше сили. Както и сега, благодаря му, нали? 88-ма година карам и стоя тук прав. Защо? Защото ми дава сили. Така да. Дедо Методи му викаме. Дедо Методи изкара 5 часа там в църква. Как издържава? И той беше към 90 години. Господ дава сили. Амин. Господ дава сили. И така стигнаха до Генисаретската страна. Излезнаха двама безноеми, които живееха в гробищата и никой не смеше да мине по край тях, защото бяха страшни. И бесовете познаха Божия Син. Какво имаш ти с нас, Исусе, Сине Божий? Нима си дошел тук да ни мъчиш преди време. Какво излиза? Излиза, че Исус е мъчител на дяволите, мъчител на бесовете, мъчител. Какъв мъчител е той? От самото присъствие на Святия Дух, от самото присъствие и хора, които са психично болни, когато дойдат в такова при нас, в такова присъствие, почват да крещат, почват да реагират, почват да... Да крещат. Христина. Защото се срещат два свята. Срещат се Божия дух и сатанинския дух, които не могат да се понасят. Или духа на Антихриста. Може ли да влезем в свините? Ако ни изгониш, позволи ни да идем в талото свини. Той вече идете. И те излязоха, стадото се е сурна из планината, морето и се издави. Свинарите побягнаха, отидоха в реда, разказаха всичко за това, що се бе случило. Отхванатите от бяс и дойдоха жителите на оня град и го молеха да си отиде от пределите им, защото загубиха си бизнеса, загубиха си свините. Така че възможно е, али днешните управници, днешните проповедници казват, че християните трябва да бъдат бизнесмени и то бизнеса им да лети и те да бъдат проспериращи, винаги да преуспяват и така нататък, но някой път може и да не преуспява, може и да се загуби бизнес. По време на Юдейската война в Лука се разказва, нали, за гадаринеца. Един гадаринец, подобен случай. Йосиф Лави казва, че един град, в един град на Юдея, цялото население е било изпитал с изключение на един човек, който е останал, римляни са го оставили, но да разказва на населението, на другите градове, какво се е случило с Гадара. Тие, които са изгонили Исус, им се е наложило рано-рано да напуснат този свят. А Исус предупреждаваше, когато видите войските, бягайте в планините. Но те не искаха да бягат. Нека и ние да внимаваме и да не ни е страх, ако загубиме нещо, каквото и да е. Или прасета, или кокошки, защото аз кокошки загубих 200 кокошки. Отровиха ми, кокошки не дадоха ми. Като
бехме за работа, реших да гледам по прошки с още един колега. Купихме 200 кокошки, пошахме да ги храним. Включихме много с кооперацията, не помня колко хиляди яйца трябваше да предадем. И малко преди да изпълни плана, дойдоха от кооперацията, отмали да ще изпълните ли плана, да, ще го изпълним, малко преди да изпълни план, кокошките почнаха да умират и измреха. И се оказа, че сме си купили, ние сме си купили храна с голямо съдържание на карбамид. И в моя вход имаше един ветеринарен лекар и аз го помолих да дойде, да види какво е. Той дойде, разреза една кокошка, вика, кокошката е здрава. Викам, как ще е здрава, като умрял, бе, доктор. Вика, няма причина да е дали белият роб добре, черният роб добре, всичко е добре. Вика, той ми даде съвет. Разказа ми, че в Чепинци са купили едни крави, червени крави от Холандия. Вика, по 50 хиляди ли беха една крава. Е струвала 50 хиляди, за да ги разводят тук в България. И вика, почнаха да умират. Па се си кравата на това и пада и умира. И идват доктори, ветеринари, специалисти, проверяваме, гледаме, вика, кравата здрава, а умира. И накрая си си тикме да проверим, вика, храната. Нали, като проверихме храната на кравите, може. Тие, които са преживни, нали, може им дават кърмамид. Обаче не е в такова количество. А те, вика, там, завода бил в Костин Брод пред ремонт и те изтупали там, нали, в силодите, измешали с много карбамид, за да могат да отърват и измориха, вика, по този начин, вземи, вика, един буркан, като занеси в, не знам къде ги таде ми адрес, занесаха от тази. Един буркан от храната и оттам ми пишат, в храната ми има карбамид и то в много голямо количество. И хората не ги интересуват, защо е така? Не го интересува, дали ще избори на хората. И от тия помолиха не само моите кокошки, на муйчови кокошките, на кметицата, на гарето, отробиха с тия храни и така нататък, но какво да правим? Идва моя братовчет, беше и той пък имаше кошери. И почва да умират кошери. Умират по кошерите, и аз му казвам. Абе, да не ти тролят кошерите, бе, вземи нещо там. И че гъртай на лекалото и прати да ти проверят. Да видят да не ти трове някои кошери. И наистина намират отрова. Там, където кацат, нали, насипаме отрова. И той дойде, ядосан, Бог беше ядосан, вика, какво правят целичките, бе, какъв е това народ? Какво ти правят целичките да ги мориш? И вика, е, добре, ти сега какво ще кажеш? Е, защо Господ не ти опази, вика, кокошките и на мен пчелите? А викам, бате мито ще кажа, Господ даде, Господ взе, да бъде името Господне благословен. Викам, а ти спиш ли спокойно? И спаси, Господ даде, Господ взе, да бъде името Господне благословен. Сега да умирам и за 200 кокошки. Тия дето са го направили, там и са натрупали карбали. Те са нечестиви хора сега. Това може ли един съвестен човек да знае, че трябва да има 5 грама на едно кило, той е сложил 50 грама или 100 грама карбамид и да изтрови добитъка на народа и на население. Но и няма кой да им държи сметка. Съди, а ще ги съдиш, даваш пари на адвокати повече отколкото струват животинките.
Както и не, но за нас това е Господ даде, Господ взе. Ще бъде името Господне благословено. Каквото и да е да става, каквото и да става. Така е. И той възкресен ми вика, бе, ти си по-прав, аз не мога да бъда по цяла нощ. И се ядо съм и, абе, колко правят пчеличките, бе, какви са тия човеци, бе, да сипе отрова, вика там на квекал. Ей, ви, такива са. Такива са. Така че, когато губите, казвайте, Господ даде, Господ взе. Така каза кой? Йов! Йов! Да. А жена му вика, прокати Бога и умри. Само доброто ли да приемам от Господа? Сега един брат пак се би пратил 20-ти на разни бушуки и дал там. И той ние трябва да бъдем проспериращи, успешни, побеждаващи. Нали, знаете тия учения, моля ти се, прочети ги и кажи, може ли да ти пращаме там при вас да ги разпространяваш. Може ли ги разпространяваш, защото това не е верно. Това не е верно, че християните трябва да бъдат само просперещи, без проблеми, без болки, без страдания. Това не е верно. Това не е евангелие. Това е много приятно учение, нали, много съвладетелно. Но не е верно. Всеки минава през изпитание. Първо Исус мина през изпитание. Апостолите минаха през изпитание. Всички минаха през изпитание. Изоставиха го. Разбегаха се всички. Апостол Павел, апостол Петър, пардон, три пъти се отрече. Правиха грешки и те. Нещо онзи ден ми се даде за апостолите, че украинците са допуснали същите грешки като апостоли. Украинците допуснаха грешките на апостоли. И аз сега си мисля, кои са грешките на апостоли. Помните ли? Това ми идва на ум. Като слизаха от планината на преображението, нали, там Исус взема Петър, Яков и Иван и след това слизаха от планината и там по-надолу ги чака апостолите, като вървеха надолу Исус ги попита за какво се разговаряхте по пътя. Кой е по-голям? А те мълчаха. Мълчаха, защото беха се разговаряли по пътя, кой е по-голям. Сега аз не знам, али това ви казвам, украинците допуснаха грешката на апостолите. Това е първата грешка на апостолите, кой е по-голям. Дали руснаците са по-големи или са украинците са по-големи. И това беше другата грешка на апостолите. Когато ги минаха пред едно самарянско село и не ги приеха, казаха на Исус, Господи, да кажем ли да падне огън да ги изгори тия самарян? Кой ще казава? Не знаете на къв дух сте. Не знаете на къв дух сте. Да. Син човечески не е дошъл да погуби Ада. Спаси. Син човечески не е дошъл да погуби Украина, а да я спаси. А не да я погуби. Сега ако... Погубиха ли, ема... А да спаси? Чрез разрушение няма да е. А? Чрез разрушение няма да е спасение. А. Край на краищата не знаем какво става и затова не бива да съдиме и да обвиняваме и да говориме и защото знам, че много брати и сестри ще си загубят душите, защото те взимат страна и оправдават беззаконие. И Господ ни наблюдава. И ние като взимаме тази страна и обясняваме престъплението, след това ще ни се случи абсолютно също. Абсолютно също ще ни се случи на нас, които ни оправдаваме неправдата и беззаконие. Каква е истината?
Те са брат, два братски народи се избиват. Два братски народа. Не знам точно дали видяхте там. Показах един украинец, който брат му е в Русия. Да. Нали? И в Русия търби това пропагандата, че войната, защото украинците какви беха такива нацисти. Нацисти. И той го пита по телефона, брат ми, моите деца нацисти ли са? Защото една ракета, онзи ден брат Христо, се ядоса там събота и каза, сега руснаци имат такива ракети, че на един метър може да оцел. Е, добре, като могат на един метър да оцелят, защото оцелиха училище. Защо оцелиха болницата? Нали виждат, че това е училище, нали виждат, че е болница. Е, ученици са събили вътре в това. И кога стрелят? Кога стрелят? И той го пита. Моите синове, твоите племеници, нацисти ли са? Нацисти ли са, брат ми? От телефона му се обажда. Нацисти. Повод за война винаги може да се намери. Но ония царе и управници, които замислят суета, замислят да се избиват хората. А вие сте братя. Какво каза Мойсей? Не се биете, вие сте братя. Ние имаме право да се молим. Господи, спри това безумие. Спри тая война. Избиват се братя. Едни други се избиват. Казаха ми, нека брат е ходил в Западна Украина, вика, няма проблеми, има си мир, но тия градове, които са нападнати там, но Западна Украина, то е към Румъния. Тук хората си живеят нормален живот, но има хора, които тичат, бягат, спасяват се. Защо става? Не знам. Господ го е допуснал. Повтаря се Сирия. А? Повтаря се Сирия. Повтаря се Сирия. Панчо. Не знам Панчо и за Сирия, защо се повтаря. Ами Алепо, Алепо те го сринаха до основи. Сега Мариупол е същото. Няма да се занимаваме, не знаеме. Но не може да вземем страна на... А, не вземам никаква страна, казвам факт. Не може да вземем страна на и да казваме, войната е нещо добро, защото войната е нещо зло. Войната е нещо зло. Това, което аз си спомням и от дни, не съм сигурен, трябва да видя в интернет дали беше на Третаковската галерия. Пред Третаковската галерия в Москва има един мъж, много здрав, един меч. А статуя? Да, статуя. Той меч е сложен на една наковалня. А в дясната ръка държи чук. И така е замахнал, нали, да го удари. И от меча се изковал един палещник. Палещник за уране, нали? А това е записано в пророк Исаия. Изковете мечовете на палещници. Това е пред вратите на Третаковската галерия. Изковете мечовете на палещници. А най-големата страшна ракета сега на Путин е меч. Ракетата меч, която може да оцели тази. И още едно име имат Сатана. Една от ракетите им е името на Сатана. А, е, тази ракета па съвсем пак. И ще дойде време, сигурно, когато ще има друга статуя. Друга статуя, която е изковала палещниците на мечове. А така ли казва Господ? Направете палещниците на мечове.
А той казва, направете мечовете на палещите. Оставете мечовете. Какво казва на апостол Петър? Петре, остави ножа в ножите, защото който си залага за ножа, от нож ще погине. Това е волята на Бог. Ние трябва да държим страната на мира. Господ да ги помири тия братски народи, да се прегърнат, да си помагат, едни и други да си помагат, не да се избиват и да се тръпат. Същата работа и тук и с нас и на Балканите. Македонци, българи, ние сме по-велики. Македонци не сме... Македония... Жито као дрънки. Жито као дрънки. А що ме седиш в Македония? Е па кама не ли че яде ми в Македония? А житото е ме као дрънки. Защо е необходимо това величие? Македония. Имало е некоя Александър Македонски, имало е такава империя. Ама къде е Александър Македонски, къде сте ви? Имало е некоя велика България. Една рускина ми се обажда по телефона. Аз викате слушам на руски ти говори. Ама не може така да говориш за българите. Ти си българин, ти не знаеш колко са велики българите. Те са плашени и вика там китайците, те са българите има очак в Индия, не знам къде, вика, стига си и говори българи. И ние сме, знаем, имаме право българите какви да бъдем. Видяхме българите какво представява, гласова България, колко 70% за славите хру. Пола там няма какво да говори. Политиката да я остави. Така е. Брат Иво да я отрежи. Политиката да я отрежи. Но имаме право да се молим и за руснаци, и за българи, и за китайци, и за всички. Защото там имаме наши брати и сестри, които страдат. Ами имаме. Сега един брат ми показва там, че са дошли с автоматите, изгонили са християните от църквата и са направили църквата с клад на оръжие. Братите руснаци, вън, вие не сте християни, само православните са християни. Вие сте вън, вие сте американски шпиони, англо-американски. Също беше България. Същото в България ни обвинаха, че евангелските християни не били англо-американски шпиони. Когато му казвам на майор Никол, ама чакаме, аз не познавам ни един американец и ни един англичанин. Ние ще те запознаваме с някой американец. Ние ще те запознаем. И така, ако имате въпроси към тия и царения, които Господ извърши на безстойни, на прокажен, на разслаблен, на същата на апостол Петър, говорете, казвате. Кажи стар цеския. Да се поговорите за сестра ми, обещах сестра ми, генерал Тодоров, имам сестра. Чакай, нищо не разбрах. Такъв страх. Моята сестра имам генерал Тодоров, която я болят краката от разширени вени и не може да ходи... Разширени вени? Да. А сега и на носа е изгледнала някаква пъпка и тя вика, това е вика рак. Някаква пъпка. Ама лекарите ли каза, че е рак? Еми тя вика, че лекарката преди е имала тук на окото, па се е поместило на носа си. На окото? На окото е имала и са казали, че е доброкачествено, обаче сега пък на носа и вика почна да ме боли. Преместило се било от окото на носа. На носа. А е възможно е, обаче. Мирния договор, покаяние. Давай съм го... Да. Защото ние се молиме, обаче ако не се покая, сега един брат се появи на носа раково образование. Почнаха да го лекуват, да го облъчват
И Димчо като го настъпи и казва, казвай сега какво си изгрешил. И тоя брат донесе, на Димчо е донесъл устройството, с което ме е послушвал. Нали, той ме е канил от тех на гости, лепил отдолу под масата това устройство, нали, разпитвал ме и тая касетка ме я давал на държавна сигурност. И като си призна Саня, помолихме се за него и Господ го изцели. Да не би, не казвам, че тя също е била информатор на държавна сигурност. Но трябва да изповядам греховете си на тебе, на свещеник, на пастир, на некои трябва да изповядам греховете. Разберете ме, че много голяма сила има в това да признаеш греха си, Господ ти прощава. Прощава ти греховете и ти оздравяваш. Ние говорихме с тебе, нали, че у вас е дошла някаква сестра, която нали, тази почина, за съжаление, защото не защото ние се молихме 19-та година, 19-та, 20-та, 21-та, 22-та, 3-4 години и сега е починала, която изповяда, че е имала 11 аборта и Бог е изцели, както и тази, която у вас е избала също. Изповядаш си греховете и живееш. Нали? Не да станеш в... Той така става. В служенията на свети Йоан Кронштадтски хората са ставали в църквата, пред църквата. Извърших това, това направих, това направих и Бог ги изцелява. Както и тая сестра, нали, в Булина, нали, вада, беше ли сестра Цецки там, която тичаше пред амбона? Нали, беше... Антуанета. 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 Изневерих на мъжа ми и оттам ми дойде това зло. И изповяда греха си и Бог е изцели. Обаче ти я попита, аз помня точно как беше. Молим се, молим се, молим се, вика сестра, да не си нещо направила, пролагодейства някакъв грех, който да не си го изповядала. А защото вика, много се молиме, път няма резултат. А няма резултат. И тя тогава каза и си призна. Тана и каза, тана, тана и каза. Да. И не врих на въжа ми, затова съм от това държа. И Бог е изцели. Господ е милостив. Господ е милостив. Иска се от нас само да кажем, Господи, съжалявам. Добре, няма други нужди. Аз си носа това списък, тук има две. Съобщения. Заветка, която е от младост оперирана от рак на гърдата. Господи, слава да бъде името ти, благодарим и ти. Идваме при теб, защото при теб има пълнота от мир, от радост, от здраве, от живот. И дойде да донесе живот и то живот в изобилие. И затова, Господи, се събираме в Твоето име, за да живеем този живот в изобилие. Но ние скърбим за това, че около нас има много болни, страдащи, измъчени души, които са атакувани по най-различни начини. Да, Господи. Моля ти, Господи, за тези 5-6 души в жилищния блок, в който аз живея, има обладани, демонизирани хора. И аз те моля да се измилиш на тия хора, да доведеш родителите им, родините им до покаяние. Да покажеш милост към тях, както показа милост към тия, които дойдоха и те посрещнаха, като слизаше от планината и те всичките обладани от бесовеки и цари. Ние те молиме сега да видиш от глава на глава тук в това събрани и души святи и от сърце на сърце. Да ни изпълни със силата си, амин. Посети ни със силата си, Духе Святи, и от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни, слава, да види Твоята сила и да изгори всяко нечестиво присъствие, всяко болестен, зъл, дух, дух на страх, дух на немощ,
В името на Исус, пръскайте се, махайте се от живота ни. Молиме те, Господи, да ни благословиш и да ни помилваш и да ни изцелиш от всяка болест и от всяка немощ. Исус е Христе, Сине Божий. И не те виждаме, но вярваме, че си посред нас. Затова те молиме, премахвай главоболия, изцелявай уши, изцелявай очи, изцелявай немощ, изцелявай кости, изцелявай стави, изцелявай мускули, изцелявай сърца, изцелявай бъбреци, изцелявай храносмилателна система, изцелявай бели дробове, изцелявай черни дробове, изцелявай жлъчки, слава да бъде името ти. Алилуя! Алилуя, Господи, всеки от църквата и болест и немощ е между нас. Изцелени, Господи, от тук да си отидеме бодри, изцелени, обрадвани. Молиме те също за нашите родственици. Пази ги, помилвай ги, болните изцели. Молиме те сега за сестра Питанка от Кюстендил. Укрепи здравето и Господи, след прекарването на коронавирус е нападнато от този дух на страх, също и Милена от Пензълнък. Моля те, Господи. И цели го този дух на страх да ги напусне. Амин. Мили се над незрящите Теодора, Мариана и Кирчо и помилвай ги. Благодариме ти, чухме за брат Павел, че е по-добре, но те молиме за пълно изцеление и направени за Теодора. Милост за брат Георги възстанови напълно лявата му страна, ръката му и краха му след инсулта. Благодариме ти, че го възстанови, той може да си кара колата, но все още има нещо в ръката му. Отмахни това нещо, което му пречи, мили се за раница, благослови сина му Павел и снаха му, които скоро подписаха. Благослови Теменушка, молим ти за изцелението на Петя. Изцели крака и изцели окото и Господи, но най-вече привлечи към себе си, откри се на сън в нощно видение, да се смири, да не се печи, да се препира с Твореца на Вселената. Мило за брат Мирослав, изцели го и помилвай го, Господи, мили се сега над сестра Катя, съпругата на брат Янко, който си е преминал. Молиме те, благослови синовете му, дъщеря му, снахите му, зет му, Господи, глуците му, помилвай ги, утеши ги, Господи. Молиме те за брат Иван, привлечи го към себе си, ние ти благодариме, че ти го развързай, освободи от алкохола за пълна победа и пълно изцеление. Молим се за сестра Стоянка, освободи от главоболието, милост за Семенушка, освободи от депресията, милост за Емилия, изцели краката и на дъщеря и Лора, освободи от Господи. Молим се за Боря от Холандия, признаци на рак стомаха и церия, помилвай я, Господи, смили се за Данаил от Варна, смили се за Георги от Варна, освободи го от цигарите, освободи го от депресията, милост за сестра Райна. Молиме те, премахни палките в краката и в кръста им, изцели сестра Райна, Господи, помилвай Венци от Англия, и докарай майка му Силва и баща му Аспаро, които се противат на вярата му. Толкова от Бургас има семейни проблеми и здравословни проблеми. Помилвай я, мило за брат Панталей, изцели съвършено Теменушка и Христо го пази, да не го смукне този свят и да погуби душата му. Молиме ти за сестра Блага от Свищов, има диабет и е сърпотиран крак. Развържи от диабета, милост за Мара Пашова, милост за малката бойка, милост за Елия. Изцели е освободил от упоритата кашница.
Благослови брат Тимчо и цели го съвършено и разреши проблемите му в работата, Господи, да си работи спокойно. Благослови Дергана, благослови Ваня, благослови баща му, брат му, снаха му и роднините, Еделин, бащата на Дергана и цели и сестрите и дешовете. Милост за сестра Нора за пълно и съвършено изцеление на майка и на баща и след операция. Молим и сестра Надежда и изцелия съвършено кашницата. Молим и ти за Данаил. Благодарим и ти, че беше много тежко състояние и сега е по-добре. Молим и ти за брат Петър и Алмира, Ростислав, Ваня и Румен. Господи, благодарим и ти за Румен, че ти го изцели след инсулт. И той си кара колата сега. Петър има проблем с рамото. И изцели рамото му. Сестра Евгения, помогни Господи да заздравее кракът и паднала и си изчукала крака. Мило за брат Христо от Бургас след причастие. Казва, че си е запалил някакъв огън в тялото му. Мило за Красен от Шумен, рак на кожата. Мило за Яво от САЩ и семейството му, за Филип, Еди, Лина и съпругата му Ени. Милост за Галина и семейството й, за дъщеричката й Анастасия, за сина й, за мъжа й Никола и за родините й. Милост за сестра Гинка, за брат Александър, за племениците, благослови ги, помилвай ги. Милост за Мартин, освободи го от цигарите. Милост за сестра Верка, разреши всичките здравословни проблеми. Милост за Весела, за пълно изцеление след операцията от младост. Милост за Ели, за Христо, за Бойка, за Весела, за Мария, за работа. Милост за Жулиета, изцеление на гърба и кръста. Милост за сестра Сена, която завина за Испания, благослови и сестричката й. Ние ти благодарим и за изцелението на майка й, което е изцелена от рак. Опази я след изцелението. Молим ти за Илия, има проблеми с простатата, брат, на брат Веско баща му. И всички други мъже, които имат проблеми с простатата, изцели братата и сестрите. Милост за Ели Тимова, изцели от епилепсията и от паникатаката. Милост за сестра Мария, съвършено изцеление и утвърждаване в вярата, Господи, след изцелението и от рак. Милост за семейство Митеви, Спасови, Димови, за покаяние и спасение. Милост за Александър и Ана, за нов дом. Милост за Игор, за покаяние и спасение. Милост за Мария, Златомир, Елена, Мария, Калинка, Бойка, Елена, Димитър, Мария, Надежда, Силвия и Лили. Господи, благодарим и ти за тия сестри и брата, които ти ги цари от рак. Пази ги, да не би, Господи, да ги подлъжа и да загубят и царелието си. Също те молим и за Лора и Елена. Молим и ти за Гергин, Господи, освободи го от тая смърт, която нощно време не знам защо се получава. Той предполага, че хората под него носят и му пускат тая смърт, за да го пропадат от апартамента. Молим и ти, открий истината и освободи го тая смърт. Милост за Йонита, за Снежанка и за брат Петко, които са в Англия и тримата са на легло. Смили се, Господи, помилвай ги. Милост за Цветана от Горна Оряховица на брат Сашо. Вече е много по-добре. Молим те за негото пълно изцеление след операцията. Молим те за Екатерина и майка и Диана. Имат здравословни проблеми в Германия. Милисената Екатерина помогне и да си вземе изпитите и да се утвърди на работа в Германия.
Видиме ти за брат Цецо, Цветан, за пълно възстановяване. Благодарим ти много по-добре, но помогнимо да изпълни това, което трябваше да направи книгите, които са за изхвърляне да напуснат дома му. Милост за Милета, за спасение и покаяние. Милост за Милка, 50 годишна, духовно обладана. Господи, помилвай я, смири се над нея, слава да бъде името ти. Господи, моли ми се сега за Веселка, докосни се до нея и в целия помогни да прегърне мирния договор, да го приеме от сърце неформално, за да бъде изцелена. Благослови сестра Верка, тя благодари за здравословните проблеми, а и тези за шийните прещени и за верите и цели. Шийните прещени и цели и верите. Господи, дай пълна победа. Смири се над нас, помилвай ни и сега всички заедно те молиме. Отче святи и праведни, да ни приемеш и да приемеш молитвата ни, която ни е научил Твоя единороден Син да се молим и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Велик Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се оплати от Духа Света и Дева Мария и стана човек и бе раснат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи от ясно на Отца и пак ще дойде со слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Светаго Господа и Утворящия, който от Отца е Божа, който се поклава и славаме на Равана Стайкина и който е говорил чрез пророците. Една свята, селенска и апостолска църква, изповядана в кръщение, за обещаване на греховете, чакам кръщение на мъртвите и живот в бъдещия свят. Амин. Искам да прославя Бога, защото за едното от изцеренията, които говорихме, изцерението на тъщата на апостол Петър от огница, мене Господ ме изцерявал няколко пъти от огница по съвършен начин за няколко часа. Благодаря на Бога. Ето, това е едно от доказателствата, че ако имаш вяра, че Бог е първия уникален лекар, може да бъдеш изцерен. В първата молитва, в която се молихме за този брат, който си е преминал, Янко,
Виждам една бяла моторница, която се намира някъде по средата на един водоем, обаче е празна. Може би няма други хора в това семейство вярващи, не знам какво ще рече. Домашната му църква, домашните църкви се изпразват лека по лека, хората си казват, еми ние дома ще си събираме, дома ще се молиме, но нито се събират, нито се молят. Нали? И те бяха в техния дом. Той има двама синове, те са семейни, има дъщеря и тя е семейна, и като е вярваща, но явно че се разпръснали и лека по лека Лукавия успява да направи така, че домашните църкви да останат празни. И сега, понеже имаше някакво видение за сестра Цецки, за вашия дом, и вие сте, всички сте вярващи, нали? Нахата е вярваща, сина вярващ, Васил е вярващ. Събирайте се. Домашната църква. Ти ги стягай. Мъжете, като не могат да се организират, абе, Касиле, абе, Тони, абе, дай да се събереме тук да прочетеме една глава от Библията, дай да се помолиме. Това има голямо значение, разберете го. Домашните църкви, там удра лукавия. Разбие домовете, всеки тръгне по своята си воля и нещата спират. За вашето семейство имам една сирена, се чува. Има едни сирени, стари модели на ръчка, но виждам как сирената и се върти ръчката и тя свири. Тревога. Във вашия дом тревога. А за Антоанет да ходи на църква, да дойде на църква, ако може. Той където иска, но трябва некъде да се ходи. Кой където иска, да ходи в Света София, в Александър Невски, да ходи къде иска, в доктор Лонг, къде иска, но трябва да се ходи. Не може, разберете, светът ги всмуква, особено младите. И те си въобразяват, и така може, и така не може. И вие сте свидетели тук на колегата, на брат Тимчо. Нали помните? Дойде тук, Бог го и цари от рак. И после отиде с светските си приятели, отиде в ресторант Шипка, започна да ходи на работа, казва на Димчо, сила идва върху мен, изпълваме сила. И на другия ден, се срина. И Димчо го пита, отиде го пита, абе там, като беше в ресторанта, да не се рече нещо от вяра. Защото там в ресторанта ще се намерят колеги, които ще хулят Господ, ще се присмиват на Господ, ще се присмиват на Света Богородица, ще се присмиват на вярващи. И ти, християнино, като седиш там и стоиш и не реагираш, ти се едно одобряваш тая компания и ставаш съучастник и тоя дух на света те всмуква и те тегли към себе си. И ето резултата какъв е. Отиде си. Бог го и цари, не ни е мястото там. Аз съм минал по това. Имам рожден ден, имам такъв, кане ми, директор ме кане, някой. Не мога. Не участвам. Не може там. Там се хули нашия гост. Може да отидем на ресторан. Ама с Панчо, с вас, с някой от вас, но не с невярващи хора, разберете ме. Там се хули нашия Господ. И ставаме съучастници, без да искаме, ще закъсаме, защото ние трябва да вземем отношение. Когато хулят моя Господ или майката на Господ Исус, ние трябва да вземем отношение и да кажа да станем и да излезнем. И още нещо искате. Нещо, което го считаме абсолютно за нищо.
Нали, аз сега се сещам, а не мога да го намеря къде. А ако някой, наричайки себе си брат, а си остава блудник, с него да не ядеш хляб. Нито да го пускаш къща. Оставайки си блудник, брат или сестра, ето при мен идват и ми казвам в събота, някои хора признаха пред мене, една сестра казва, че е блудница, тя си блудна. Един брат казва, че си е блудник, той си ходи, повича и си блудства. С този човек аз не трябва да ям хляб. Аз не трябва да го пусна в къща. Разбирате ли какво пише Библията? Ние не си даваме сметка, защото като отиде с тия хора там, с тия блудници и преведой, те те хващат този демон. И почва да те тегне, това не е нищо, и това не е нищо, и това не е нищо. И това не е нищо. А сега не мога да се сета, нека да е в постане на корите. Ако някой наричайки себе си брата си остава блудник, да не ядеш хляб с него. Да не ядеш хляб, не го пускай в къщата. А вие знаете, сега масово явление, младите, Бог да ги помил. Е, да ги оставим или да загинат? Нема да ги оставим. Ще се молим и за тях. Нали? Ще се молим и, но толкова е строга, строг е Господ. И много хора ще се излъжат съдния ден. Ще се излъжат, защото се мислят. И така може иначе. Не може и така и така. Не може и така и така. И затова аз им казвам на тия дето, не могат да се въздържат. Ожени се. Не мисли. А оня, който го прави или изневерява на мъжа си или жена си, да се покае, да се промени, да спре, защото пътува за ада. И това не е играчка, ада не е играчка. Исус казва, сега прочетахме тук, където черва им не умира и огъня им не угасва. Там ще бъде плач и скърцане с зъби. Плач и той знае, че е така. И затова идва, помага ни. И ние трябва да помогнем и на тия хора. Наистина, много пъти съм казал, рай е пълен с бивши блудници, бивши прелюбодеи, бивши убийци, бивши кръци, но бивши. Защото ако те намери смъртта в този грех, отиваш в ада. Отиваш в ада и не има връщане от там. Няма връщане. Добре, Панчо Карен. За войната в Украина. Алчност и ненаситност. И още нещо. Приемете украинците и се погрижете за тях. Да, но мястото им е в родината им. А не в България. Не в България. Не в България. Тия, които ясно, идват. Ясно. А и там има. Това спешното е ясно. Там казаха по телевизията, че кой град украинците са го възстановили. Кой град са вземали руснаци, сега украинците са го възстановили, обаче там метали на този град казва да не се връщат тия емигрантите, защото тук е ад. Нали, отново ни атакуват, отново нападения, да не се връщат жените и децата. За сестра Гинка да имаше проблеми здравословни, немощни, виждам един тюлен, не знам какво ще рече, майче е дух на немощ. Тюлен? За, ти каза дух на немощ. Дух на немощ. Да. Значи на немощ. Е верно, тюлена не може. Може да плува, ама не може така тия лапи колко може да ходи. За сестра Йоана има някои проблеми в работата. Я виждам да се качва по стълба. Такава в блока стълба и в сграда. Каменна стълба. Тя може да възрасне. Трябва да се качиш при по-високите начални места. Да им удариш по масата и да кажа, бе, не ми пречете на вие. Да, Боже, това да е духовно изкачване. Кое? Духовно изкачване. Е, да. За Георги с инсулта,
Виждам го да спортува. Георги, за да каже цигарите, много пъти съм ги хвърлял. Нали? И пак ги започнах. Викам, хвърли ги, вземи ги, смачкай ги. Нали? Нали? Това сме го... И ние сме го правили, като дойде да пуши. Имаш ли цигари? Имам, дай. Дай ги тук, хвърли ги на земята. Смачкай ги. Не мога. Абе, смачкай ги, бе, как не можеш? Една кутия цигари. Аз говоря за Георги с инсулта. Нашия Гошо. На Теменушка. На Теменушка. Петя, неговата дъщеря, покаяние. Семейството на Янко, нали, за утешение. Виждам един изтребител самолет да лети в небето. Като се молиме за това семейство за утешение, Святия Дух има начин да ги утеши. Той ще ми даде сън, видение. Той знае как да ги утеши, защото ние сме безполезни утешители. Ами милишкия излезна един път от Пирогов, излезна, беше болен от тази корона, излезна, подобри се, оправи се, почна нещо да го души, пак го приеха. За тази блага, блага, която е с диабет и с потиран крак, виждам една бяла коза. Да се смири, да се смири блага. Не се молихме и за Пенка от диабет болна, обаче дъщеря и казва, не слуша, яде си сладко. Яде сладко, не иска да слуша, ами какво да прави сега? Трябва да си сложи ми ключ на простата, сладкото, като имаш висок захар, намали сладката. Така за Илия. Илия с простатата. Ами изповед, пост и молитва, с лекарства не става. Значи, имам личен опит и мога да ви кажа, че поста, изповедта, поста и молитвата помагат в такъв случай. Просто освен духовното, трябва и физическо очистване. Няма начин. Не може само... Може, обаче трябва да имаш много силна вяра. Има ли друг нещо? Нещо. Ако не, да си правим и да завършим. И сега, благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни, Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място, Амин. В град София, Амин. Цяла България, Амин. И по целия свят, Амин. От сега и до века. Амин.